Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото в YouTube. Озовали сте се тук, след като сте бутнали нагоре клипа в Instagram. Или пък сте ме намерили в интернет, е така просто в YouTube, защото сте много отворени, страшни газета и знаете да пишете. Нали? Браво, уникално. Обаче тук в това предаване няма да може да продължите да пишете, защото коментари няма. Така че, оставете се на гледането. На гледането в един разговор с... А, между другото, поне сега си виждам тениската. Ако искате такива тенски скандал шоп... Ако... Госта ми се смее. А сега е време да си поговорим с един човек, който ме помоли в началото. Моля те, не ми прави дълга интродукция. Един скромен мъж, който е минал през толкова много, направил е толкова много неща преди мен, което аз после тръгнах да ги правя същите. До някъде успях, до някъде обаче. И накрая той се озова при мен. Какво? При тебе? В предаването? Не. Напротив, той започна. Стигна до филми. Стигна до предавания, да води, да запознава хора да се влюбват, да им отваря гардеробите, да види дали са прали или не са. С годините спечели Ви, брадър. Това направих и аз. После, след Ви, брадъра, той албум пусна от Ицо Хазарта. Аз това още не съм го направил. После намери любовта на живота си, бих казал, най-силната любов. След това децата се появиха. Професионално мога да говоря много за него. Той е бил от Джубокс Любовни квартири в главна роля до Бунта на Ел в главна роля. Едно момче, което просто някой е дошъл в един бар, решил е да направи в този бар кастинг за звезди. Появили са се звезди. Той просто е сервирал. Но не са харесали звездите, а са халесали този, който е сервирал. Нали? Една история като от Холивуд. Аз просто сервирах и сега съм този човек. Една история, истинска, чиста и невероятно изпълнена с много падения нагоре и много върхове надолу. Какво имаш предвид, Тото, с върхове надолу и падения нагоре? Ще разберете само след секунда, защото на гости при мен е най-добрият човек на планетата и това е нещо, което казвам за него, защото само за него това не е изтъркано и не звучи като клише и нещо подготвено. Хора, наистина, оставете всичко, което ви казах. При мен е най-добрият човек на планетата. Сега ще ви запозная с него по истинския начин, по който нито една телевизия до сега не ви е запознала. А именно... Шефа! Копеле! Шефа! На Тото! Део! Копеле! И по-кратка интродукция няма! Благодаря ти, че си тук. И ще го кажа за пръв път и най-вероятно за последен, защото сега ще първо ще имам гости. Очаквахте с безкрайно желание да дойдеш. Безкрайно желание. Още като започнах да правя този подкаст, си казах, един ден искам Дело да дойде. Представях си го много напред. Бях... Да. Обаче, най-накрая ти си тук. От всички известни, които си идвали тук, ти може би си първия, който го е гледал. Преди, нали, с предишните гости. Е, да, имах възможност, факт. Идеята на това е да се забавляваме. Да, и тук някакси го няма този формат, в който трябва ти да ми, нали, примерно да отидем при Слави или при Николай Сити, или да си затрябва човек да стреля в някакви кратки такива и хоп и 10 минути. И това беше благодаря, сега ви представям и... Не, тук ако ти кеф. Да, на наши какво? Не, има формат и тук. И тук има формат. Идваш на гости, сядаме, аз правя кратка интродукция. За всеки гост. Много сбито. Между другото, интродукциите ми на мене в моето предаване е точно колкото да гостуваш при Слави. Да, точно. Точно 5 минути. Край. Точно. А? И за Магърдиш също беше такова някакво викаме. Ама не, знаеш какво? Това как и на Магърдиш, това ти го каме на тебе. Ами не дейте да правите толкова много неща, бе. Правете по-малко неща. Е, той е правил много, аз при мен чак толкова много не са били. Не, о, така ти се струва. Сега ще виж като си заговорим. Па, понеже си на гости при мен, искаш ли нещо да пинем? Аз имам чашка след. Чиче, от 2 години не съм ти предлагал нищо. Верно е. Факт, няма, че... само вода, братче. Аз просто обаче, това е. Аз обаче мога да си сипа, нали? Може, да, аз с удоволствие. Аз сипвам от това уиски и това уиски ми го донесе някой гост. Твоята история е точно такава холивудска, нали, може би ти не усещаш така, но така се представя и ние така я усещаме, и аз така я усещам. Ти си просто барман,
те идват да правят кастинг за нещо, което ти ще ми разкажеш, и избират от всички хора, които дошли са на кастинга, това да водещия да бъде бармана в бара, в който правят това нещо. Наистина ли така стана? Наистина ли те взимат от бара? Абсолютно така си беше. Даже този ден бях, можех и да не бъда на работа. А най-бруталното, че можех и въобще да не съм и на работа останал, защото малко преди това бяха заловили там, че не си върши работа точно по най-правилния начин. И всъщност трябваше да съм напуснал. Я ми кажи, къде работиш? Къде се случва това? Значи, при нас... Казваш, заведението, къде, момента, къде? Ел Кабана. Което интересно, че е с лека грешка. Да, ни трябва да е Ла Кабана, но то се казваше Ел Кабана. В момента е едно лятно кино Кабана. А, на НДК. Точно така. На кабаната на НДК си работи. Това място беше, имаше едно дървено барче, така построено като колиба, с същите печици, там си бяха всичко. И си бачкахме 24 часа на 48, 24 часа работим, 48 почиваме. И така 2 години. Ти на колко години си бил тогава? Еми тогава съм бил, мисля, че вече в... Знаеш, това ми е интересно, опитах се скоро да систематизирам някакви неща и да се опитам. Им чувство, че някои периоди, им чувство, че не мога да определя на колко години съм бил тогава. То, а сега можеш и да определиш изобщо. Не, защото и ние не мога да определим точно колко години си. Толкова съм. На 103. 44, братче, да. 44 години. 105 години. А тогава на колко си бил? Може би малко над 20. Може би малко над 20 в университета. Не, вече бях... Знаеш, там ми се преплита. Има един момент, дето никога не сме сили за AVMC, защото имах и много дълъг период, в който танцувах в AVMC. И там университета застъпих, точно групата приключи да съществува по тази форма. AVMC? Това беше AVMC. Това с Теслата ли си танцувал? С Теслата, аз бях там, моля ти се, 8 години с него, въобще танци, какво ли не. И стана бармен. И групата се разпадна, да, стигна до там имаше много пикове, нали? имаше довище, да, на българския рап, какво ли не, Теслата поеми, беше много яко. И благодарен съм на Васко за този период и за всичко, което съм изживял в него, но след това все едно живота ми просто приключи с тази посока. Мисля, че повече на сцена никога няма се кача. И малко след това започна това с бара, да. И там си бях и сервитьор паралелно, явно съм се опитал да си докарвам пари по всякакви начини. Какъв кастинг са правили в този бар, бе, брат? В бара, значи, най-якото е, че Нико Топарев, Росен Цанков, Димитър Митовски и Димитър Гочев, това са си Advertising, които на времето направиха първото им предаване, било със Сути, вкусно. Да, така беше. И след това полека брадъра и си тръгнаха и... Да, след това се разпаднаха, Нико си продължи по собствен път, нали, като се стигне така. В един от офисите им беше направо впечатление. Дел, какво правеха в тоя бар тия? Идаха да пият. Не, кажи ми за кастинга. Какъв е бил този кастинг? А кастинга бях на Росен, значи. Сега който... разбирам защо никой не я знае тази история. Ти не мога да разкажеш. Не, бе, знае, бе. Разказва се, бе. Стефан Данилов на времето. Бех малък и пътувахме към Москва с един влак. И да. Една от гарите се казваше Вадъл Сирет. И аз имам чувство, че влака казва Вадъл Сирет. Вадъл Сирет. А последното купе седеше Стефан Данилов. Да. И аз седях е така и не мога да пошла два дена си пътувал до Москва. Да. И вторият баща Сережа седеше с него в купето и си говорих, аз седях на ни това. И представи си на всеки километър, нямаше никой, да. Друг само. И така и седа и го гледам, и гледам как си върви към баща ми, си говори с него. Това, и това 12 часа седа и те първо един я погледна, нали? А, какво правиш там, бе, Сережа? Какво правиш, бе, Гиянчо? Той понеже Руслан, Гиянчо, ти какво правиш там? Ела, бе, ела, заповядай. Я само влизам вътре и с една книжка на Доналд Бисет на бивалици. Да. И той ми написа вътре в нея. Не може ли автограф, господин Данилов? И той ми написа с пожелание за звездни мигове. Стефан Данилов. За звездни мигове. Не бива лици, да. Росен Цанков му е доведен син. Той си ми даде този текст и каза, отиди там и си кажи нещата и ти. А той те е харесал зад бара ли? Зад бара ме е харесал. Да, ама че подредена беше история. Огромен... И така. И гледат, добре, обадиха ли се, какво ти казаха? Ти, по кое предаване? Не, аз си бях на работа и ми казаха, че след месец почваме и така. А кое предаване? Джубокс. Предаването беше джубокс? Не. Не, само джубокс, само музикалното предаване. По BTV. Което беше... Нямаше BTV тогава. Нямаше. Канал 1, бате. Кайче. Нямаше BTV въобще. Нищо. Преди 20 години попаднах на някакъв... Нали, Егоист беше много популярно по списание. Ми той сега е популярно и си пишат в него. Само, че да, сега само е сайт. Да. Тогава беше... Кориците на Егоист беше все едно Арена Армец в момента, разбираш? Да, нещо такова, да, беше. Тавана, бил, да, съм два пъти там, което беше нали, потресаващо. За мен абсолютно необяснимо как на тая корица. Два пъти. Да, но сега никой не помни, както и само ти помниш, че съм печелил брадъра. Е, не да, само. Там минават. Но Росен е човек, който всъщност се твърдял, че това момче ще се справи добре. А на тебе хареса ли ти биващи неща? Джубокс ли? Да, джубокс. Да, беше ми забавно, но не знаех точно какво се случва. Нямах ясна представа.
аз си носих някаква искричка в мене и от сцената преди си, и знаеш, че хората си идват и се забавляваме страхотно в бара. И големи, нали, запои, и купони, и така, безпаметни милове. А какво каза на шефовете в бара, бе? Ами те са... Пичо, аз ти имам да... Не, те самите бяха... Пожелания за звездни мигове. Те самите бяха и собственици. Нико беше един от собствениците на заведението. А, ето. И ти започна с джубок с любовни квартири. Абсолютно. Виктор Чучков, син режисьор на предаването, Ники Кънчев и Сашо Жеков, който беше главен редактор на Егоистите. Още тогава? Сценаристи, да. Ники Кънчев си го спомни с една шапка Phantom Menace на Star Wars. Yes, той и така. Е така. Знам ви го прави това и не някакви такива и много се бъдат. И така леко изгърмят. Айде да ячо. Айде да, ето виж сценаричето, моите момче. Много е. И... Ники ли те е учил да водиш? Откъде се научи да водиш? Това е много трудно. Признавам ти, че човека, който най-много много обичах да гледам тогава, беше Рей Колкс по Most Wanted. По MTV, Most Wanted се казваше предаването. Да. И той седеше така и същи как се набиваше в камерата. Да, да, да. И имаше... Първия. И имаше оператор му, който той, както е Каспар тук в момента, той само говореше ни Роб, Evening Роб. И някакви такива. И исках много, той ми харесваше като излъчване. Рей Колкс, това беше просто... Да. Иначе оттам идва тази енергия, която вкарваше ти в джубокс. Е, такава една. Имаше и сега следва. Имаше и дубли там. Помня, че реагирах естествено за някакви неща и просто Виктор после на монтажите ги оставяше и тях. Защото след като си казвах анонсите, учих си ги там и имитирахме две камери различни. Тичър снимаше първо от едната страна, после от другата. И трябваше минимум... А вие сте го имитирали това? Не сте имали две камери? Не, имаше една. Да, бе. В киноцентъра в Бояна долу, в 60 тунела надолу, едни... такива беше под земята. Да, както тук. Тогава сега е времето да кажем, че всъщност и ние снимаме с една камера. Просто имитираме и го разказваме го три пъти. Кажи ми, тази телевизия е много важна в живота ти. Някак си тя преобръща всичко при тебе. Ти смяташ ли го така? Ти знаеш какво дете това те каза холивудска мечта или американска мечта? Наскоро гледах Тони Хок при Джо Роган. Който, аз го гледах. Да, гледал. И той му каза, не му определи точно американската мечта, какво е с скейта, как си бил от малък, всички сме се подигравали. Да. И хоп, и в един момент нетно състояние 60 милиона долара на Тони Хок. И, да. И това е и от това, което най-много обича. Аз не знам дали обичах това нещо. То си дойде при мене. Не знаех какво точно ще се случи и как. Той е с холивудска, да, но американска... Обичам си телевизията, много съм и благодарен. Да. Обаче аз обичам, примерно, наистина много да танцувам. Много обичах да танцувам, разбираш ли, ако можех с това да е моя скейт, обаче коленете вече ги няма. И сега съм си благодарен. Американската мечта си е моята телевизия и тотализатора. Обичам си много колегите от Тотото и дам всичко за тях. Те се грижат много за мен и много ме обичат. Обаче си седе така пред вратата, следващата стъпка с ключа и си го държа вече и си държа ключалката. Да. И стендъп комеди програмата искам да си я направя, защото и ви ми го пуснахте това. С предарен ремец. Разбираш, както на Кока-Кола на времето ти ми каза, ние никога не сме излизали на такава сцена и вие като мърчихте сега, аз сега и мен ми се чувърка нещо отвътре, защото на 44 това ако не го направя, след всичко, което ми се случи, което не съм го искал да стане, просто ще е, но една част от съм си представил как на времето в Бургас излизам на сцената, от първите ми излизания на живо и супер вдъхнувам, защото аз много съм се радвал на всичко, разбираш, да, което съм го да. виждал и у вас до някъде. Фен съм си на всичко. Да. И не съм, нали, не съм очаквал, че в интернет, примерно, като пуснеш клип и отдолу ще има хейт. Не го съм го предполагал. Да, и аз не го предполагал. И като станах звезда по телевизията и не съм предполагал, че някаква баба, примерно, ти си полуидиот или възрастна дама, нали, да кажа, или, да, или примерно излизам в Бургас на сцената и долу, ей, Рус педерас, ме в абсолютна тишина. Разбираш, аз съм, ама вече всички ми се радват и съм казал нещо и измъкнах се от тогава. Не помня какво точно казах, но се измъкнах. След години този същия човек го виждам на Витош и той ми вика: Дело, аз съм той от Бургас, те ти казах Рус педерас, аз се попълнявам. И се прегръщаме такива. И искам да си направя така програма и да разказваме такива истории от си с мен, но... Аре да го направим, аре да го направим! Не, честно, не. честно. Добре бе, Дело, как се нави да направиш песен с никому познати рапачи, ама... Е, как ни го посетих, ти какво говориш? То за мене беше плюс, не тогава за вас. Тогава бяхме толкова развълнувани, че правим песен с теб. Просто това беше уникален момент в живота ни. Спомниш ли как стана Карамбо? Еми, седяхме там и слушахме и дичвана. Това ще е. Не, преди това. Като бяхме горе в офиса на Тотото и те ни казаха: Вие ще направите някаква песен. И това другото, което съм се научил, защото аз винаги мисля, че трябва да има, нали, трябва да има слога на съответния, в случай даваме повече или нещо такова, трябва да ти... Не, Рик Рос направи песен, или там, или Май Бах, и просто се знае, че това е, за, това е песента за това нещо. Викам, бати, колко просто това ми е било пред очите, нали, отпреди това се свикнал си с абсурд, 3 в 1, трябва да има и т.н. Да.
И то в един момент си стана и се оказа, че и така работи. Да, ние чупихме стереотипа. Ние решихме да правим реклами на продукти в песни, в които не говорим за тия продукти, но просто ти напълняме за тях до такава степен, че ти сутринта трябва да си купиш това. Отивам преди Big Brother при тебе. Да си говорим за Big Brother. Там лището, даде ми едно лище. Стана ли? Да, помня, че ми е написано едно лище, през какви етапи ще мина, братле. И беше много прав. И ми каза, че 45-я ден горе-долу започва една страхотна криза, която мога да се издъна ужасно много. Това е предаване до някъде, то формата, за да те пречупи. Велико е. Той е създаден, за да пречупи. И обаче пък и виждал съм една в един кунг-фу филм съм го гледал, кунг-футо палки ли беше ли там, в който файтъра го смазаха от бой, го бяха гипсирали целия. Да. И той просто от тая гипсирана какъв вида просто се появи вече и стана такъв, както него го убиха в матрицата. Разбираш, когато се пречупиш се едно и в тия моменти на кризи, по някой път човек открива точно от какво е създаден. Big Brother е ужасна машина. В момента, в който си вътре, разбира всъщност какво става. Видях го тогава и с приятели и роднини и всички казаха, ние много добре разбираме какво се е случило с теб. И аз много добре знам колко не разбират какво се е случило с мене вътре. Също както и ти. И ми харесва, че мога да си го споделя с теб, защото смятам, че Big Brother е едно преживяване, което ако не си бил до последния ден, не може да го споделиш дори с хората, които са си тръгнали една седмица преди това, защото не са осъзнали края на Big Brother. И за момента, нали, в момента, в който аз съм сега приключил минало Big Brother и са минали много години, осъзнавам, че не мога да го споделя с други, които са излезнали предишни седмици или са излезнали две седмици преди финала, защото той има уникално нещо към края на Big Brother. Тогава вече Big Brother става мил, става добър. Да, последните три дена е много. Той става наистина, приятел. Да. Става приятел. И до момента, в който си говоря с някой, който е излезнал преди Big Brother, да му стане приятел и носи в себе си една друго усещане за Big Brother, знам, че не мога дори с хората, които са били в къщата, да говоря изцяло за Big Brother. Ти си бил до края, аз съм бил до края. Тръгнали сме си двамата с тия пакети. Знам, че с теб мога да го споделя и Big Brother е уникално изживяване за тия, които сме си тръгнали последни. И само аз и ти, и Атанас Колев, който също ми е много близък, знаеме какво е да останеш наистина сам в къщата. Накрая, не по средата, накрая сам в къщата и да погледнеш тази къща и да кажеш... Аз те гледах и беше много яко, защото ти там си имаш подредени неща и беше много готино всичко. И някакси, като те видях ти как се държа и си скефих и си представих, че много бих искал и аз така да се бях държал на времето. Много ми хареса. Напълни, отделно, че не крещях като на мача, нали? Това е вече съм отделно. Успокой се! Успокой се! Нали? Викова и те нататъка. Какво означава това, брат? Хеп Енерджи е на армеец. Това, когато като бяхме на Хеп Енерджи, тогава ми казахте, ние никога не сме излизали на такава сцена. Спомням това, че всеки път ми връщате, каквото и да се направим, ми го връщате тъпкано. Как така? Ами не знам, в добрия смисъл на думата. И след Хеп Енерджи, нали, обаче пък пуснахте ни на Арена Армеец да преживеем нещо такова. Искам само да кажа, че Happy Energy Tour, Happy Energy Tour е уникалното турне. Това е уникално изживяване за всички изпълнители. Много яко, да. Ние мога да се майтапим с това. Но това е нещо, което хората могат само да мечтаят, даже и в чужбина, за да бъдат на такова турне. Това турне е нещо страшно. Много яки хора, страхотна организация и Кайчо, там изобщо, и всичките, просто целият екип, всичко както там капит, силно също, всичко както там е завод приятно. За... Да. Ха, гледал си наистина, да, Смайк. Гледах. Искам аз. Искам да кажа за връщането от това, като снимах от Юни Далгост. Това е едно от най-смешните връщания до София с това оранжевото BMW-нци и целите разговори там, които бяха просто. Аз съм пътувал с Дичо име преди, който за мен е просто един от най-смешните хора на света. Да, Дичо, той като да. В зоната, нали, наистина мога да изпопадаш от смях. Да, така. Обаче това връщане беше. И да, някакси лека полека тръгна разговор от тук, от това твоето бобче, дето има някакво бобче, дето разпределя кръвта. Да, е, тук, от операцията е това. От операцията е без бобче, как като играеш примерно футбол без бобче, мога да не ти се качи достатъчно кръв и момент падаш. Да, да, така е, да. И се говорим, добре, а нали нека те обяви моят човек да си намери бобче. Само това, търси бобче, да не мога да ги пришиете обратно, че припадам. Падам на футбол. Ей, ти другото, чакай другото, което говорих. Тогава фо. Тогава беше влезъл, в някаква зона и той си е рапер голям, нали? Да, мен и такова. Факт, много е бахме фо. Да, да, много се бахме фо. И някакви разрешения, нали, че той трябваше да раздава кой да рапира. Фактура. Фо, да, и удря печат. И в офиса, нали, само, о, фо, вие ли сте момчета, добре, да ми, ай, да ми. Вземи, печатай, хоп, и че Димчо е работил там в офиса в асансьора. И ние само Димчо. Как си той, свалям се, дигам се. Защо закъснява саундчека в Арена Армеец? Е, разревах се отпред.
Разревах се. Къде отпред, бе? Точно паркирах колата и един голям такъв ваш билборд имаше точно пред входа и като го видях и нещо просто някакъв катарзис преживях. Имах там тежки моменти, пак много ми се бяха ми се натрупали ефири, мисля, че водех 5 пъти седмично, което за мен си е тежко, че трябва излизането на живо, нали, по телевизия си има своите напрежения и заради това, както и да е, нали, всичките неща, които ги изговорих, аз им чуш, че да мога да си поема отговорностите, които в момента ми дава живота, нали, да си отгледам семейството, да работя в тотализатора и да мога да го нося. Трябваше да. Но преминах през своите тежки моменти. Тогава беше един от тях и някакси като застанах през сцената, като видях такава радост, изпитах такова щастие, значи, и цялата тази тежест просто ми падна като. Огромни бяхте, разбираш ли? Брутално. Извъна на майките викам, не мога да влеза, просто не мога да се събера. Не мога да се събера ни. Голям рев. Много беше яко. Сутринта беше това. Ти си такъв човек. Ти си способен. Аз затова казах и в началото. Ти си най-добрият човек, който познавам. Не искам аз всеки път, като учи това нещо, изпитвам неудобство. Повярвай ми, неудобно ми е. Не искам неудобно да ти е неудобно. И това нямам някакви специални умения. Единственото нещо, което през годините може би осъзнах, че ако съм в кондиция и съм добре, мога да накарам хората да се чувстват добре. Някои хора се напъват, за да видят хубавото. Роват, за да търсят. И кат. Ето това е хубавото. Затова няма повече това да не го харесвам. Живота е тежък и може да накара хората да се превърнат нихилисти, нали, с много идиотски житейски ситуации, които биват поставени ежедневно. Обаче наистина си е личен избор това, как ще го приемеш това нещо. И дали ще се превърнеш в семейство, в което са те тормозили като малък, дали след това ти също станеш насилник, или ще избереш да си до някъде и личен избор, и генетичен според мен, и да си попаднал на някой готин човек, който в определен момент ще ти каже нещо хубаво и ще те накара да повярваш. Но си като това за заряд в началото, за който говорихме, някаква искра, която всеки един от нас носи. И е хубаво да отива към, нали, да си е джедай, не да е сит. По-добре ли се чувстваш, когато видиш хубавото някъде, отколкото когато нещо те издразни и си го кажеш? Защото хората, като се издразнат и си го кажат, се чувстват добре. В кой от двата варианта се чувстваш по-добре? Когато си кажеш какво те дразни или когато намериш хубавото? Казвам какво ме дразни обикновено, когато може би единствено ми се случило преди в чисто работен план, ако сме се разбрали за нещо и започнат леко да нали, е ясно кой какво поема като отговорност и като ангажимент, и ако започна да там леко да има спекулация, усещам, че самия започна да отивам към бърнаут и започна да си пазя територията. Тогава казвам, че това нещо ме натоварва и ме дразни, за да мога да си свърши добре работа, това не трябва да се случва, защото това са нещата, за които сме се разбрали и които мога да поема като ангажимент. Просто това е може би единствения момент, в който и то не се дразна. Просто си говорим, веднага се разбираме и всичко е окей. А да се дразна на нещо. Най-много ме е доста жена ми и децата. Ето това хората, които най-много обичам на света, най-много ми разгонват фамилията. А добре, и както и жена ми, съм сигурен, че аз най-много е дразна. Какво казваш? 100%. Какво казваш, когато децата ти правят детски неща, но те дразнат? Не искам. Примерно не искам Боби да идва и да мрънка. Ми, тати, дай ми това, моля ти, искам да диквозито. Карам го такова да стане, само тате, я ми се усмихни сега и ми кажи какво искаш. Той само както е, нали, бил такъв. Моля ти, искам YouTube в моята стая, искам шоколад, филейка, шо и аз. Моля ти, усмихни се. Искам шоколад, филейка. Като жокера, разбираш, обаче е супер смешно. Викам, Боби, не искам да мрънкаш. Усмихни си ми го, кажи весело и така ще стане. И моля, благодаря тия двете неща. И той, искам да ми пуснеш YouTube, моля. Благодаря. И отива. А при това е така го мъча, разбираш, защото да ме довършва. Да. Постоянно нещо. Всичко почва с искам. Всичко почва с искам. Така е. Сега това е периода, нали? Само е период и казвам, тати, обичам те. Мама, обичам те, направо се имаш чуш, че мога да мина през бетонена стена с глава. Това като е. Кажа, тати, обичам те, направо минавам просто. Не знам какво ти кажа. Ти си бил огромна част в моя живот. Аз. Много съм благодарен, че имаме такава обща история, която независимо как се движиш нещата, тя не може да се. Да изчезне. Много ми е тъжно, че не те виждам, брат. Наистина ти казвам. Когато живеехме близо, те виждах често и наистина сам е много тъжно, че не те виждам. Дразни ли те ситуацията, е така ситуация, когато по-възрастните гледат на моите пренебрежение? Това, за което ти казах конкретно тази ситуация. Защото след малко ще отидем на един много хубав пример. Колкото и да усещам, че в определен момент и влизам в тая. В тая релса да си кажа, ние нашето детство, какво беше, ние как сме играли.
Не трябва така да се гледа. Просто не трябва по този начин. Вие ще си имате, сте си имали вашето детство, нашите деца ще си имат тяхното и то ще е толкова магично, колкото е било нашето за нас. И сигурно и така и този кръговрат постоянно ще бъде. Но хубаво да си измъкнеш от него и да оцениш децата в момента, нали, с всичките проблеми, които имат, за съжаление, и цялата информация е много по-голяма, която се изсипва върху тях. Боби вече говори на английски. Боби е на 4. Извинявай, че му споменавам да ни кажа, че... значи, ние си говорим с детето, аз се чудих, нали... големия, кажеш, големия. Да, големия, да. Детето си на 4 от YouTube. Говори на английски. Говори, да, има едно Peppa Pig. Да. Говори си такова произношение и си говорим двамата на английски. Това е велико. Велико. Но това е хубаво, май. Да, това е хубаво. Не е лошо, това е хубаво. Да, нали, защото, нали, интернет и те нататък. Напротив, зависи как точно ще го ползваш това нещо. И аз и ти, по какъв начин. Аз и ти двамата имаме още едно общо нещо и това е фенство. На едно конкретно нещо. Аз и ти двамата сме фенове на абсурд. И смятам, че и двамата сме болни фенове на абсурд. В смисъл, аз спомням, че като играхме, като бях в капките, Жоро Низамов трябваше да имитирам Мицо Хазарта накрая. Титанично просто. Все едно гледах него. И очите и вежите, не мога повярвам повече. Съдял съм къщи и ти не излезе от образ до края, разбираш. Всичко с ръчичките, с пръстите долу. Чакал съм до последно да бъде Ицо Хазарта, брат, и накрая след толкова години ми се даде да бъде Ицо Хазарта. И движението и такова, нали бе, балеринки, нали? Всичко, брат. Просто не исках да излизам. Знам, че трябваше да излезе от образ да бъде тото скандал, защото след малко ще говорим за тото, ще му дадем награда на тото, ще направим ерик фоси на тото. Миналата година имах едно коледно парти с него и той пя. И, нали, аз водещ на събитието и такова, нали, просто се едно също и седях и отзад го гледах и от всякъде подскачах си. Да. Всичко. Също Ицо Хазарт. Ти двамата сме фенове на абсурд, не толкова, нали, не мога конкретно да кажем Ицо Хазарт, ще кажем абсурд. И двамата сме фенове на абсурд, но Ицо е писал песни за теб. Ненормална работа. Това е луда работа. Какво е да си фен на Ицо и накрая да се озовете в работен процес? Трябва да благодаря много на Борко Чучков въобще, че това стана възможно, защото това беше човека и Борко и Виктор и Явор Русинов, който е огромна душа и страхотен музикант. Аз като абсолютен аматьор изведнъж се докоснах до някакви такива невероятни хора. И нещата, които си писах там, моите, нали, бяха едно доста така под... Но си бяха от сърце моите рими. И в един момент Ицо дойде и тия две парчета, по-добре не дей, пази маса. Да. Беше... Дойде си ни листчета. Едното с пази маса си го паза още. Наскоро го открих някъде, му го снимах и му го пратих по Viber. Та е... И... Пази маса! Да. Ицо е много специален човек. Какво значи това? Еми, специален е. Успял съм да се докосна до много голяма част от хората, които съм им бил болен фен от българската сцена, нали? Д2, той, ти, с килата. Вие сте артисти. Почнах в един момент да осъзнавам, че може би не ми е толкова нужно по някой път да... Като бях по-млад, просто бях ненаситен. Исках наистина да се опозная с този човек, да излизаме, да трещим, да правим някакви неща. Обаче сега и искам все едно да си запазя по някакъв начин вече... Защото е трудно да си артист и да го вадиш това цялото нещо, да е искрено от тебе и да нямаш вътре някакви постоянни сблъсъци, да си някой да може да те определи като някой по-странен човек, нали, тежка личност. И Ицо е специален, просто... Но много го обичам и съм благодарен на всички мигове, които съдбата ми е дала с него. И това с песните, и в Брадъра тия два месеца, които изкарахме, и разговорите, които сме имали, и ние в Dancing Stars бяхме заедно също. Награда е за, знам, за човек такова с моите ниво, изведнъж Ицо ти напиша две парчета, какво ти кажа текстовете? Награда е. Награда е, да. Прав си. Спомниш ли, че ние след спечелихме една награда? Да. Къде ти отиваш да... И ще ти кажа нещо. 2013, копеле, не му повярвам. Това е... 2013. Това е наградата ни за летен хит на годината от юни до август. Ето. Сложи го на врата. Пинкли съм така, какво? Не, виж... Какво ще ми удари или печата сега? Виж. Е, от тук започва всичко, брат. От та награда. Не е така, чичи. Аз ще... Много преди това сте си... Не. Не, бе, тук започва ние. Да. Да. Наши какво за... Какво стана тогава? Спечелихме летен хит на годината, 2013 година. Това ли беше най-хубавата песен 2013 година? Имаше доста добри парчета. Коя, например? Еми, имаше... Кое беше? Оставам тук, не беше ли тогава? Не. Не. Беше предишната година. Аз ще кажа една конкретна. Да, кажи. Бич Маляк. Да, и тя беше от тогава, наистина. РДМК. Да.
Е, беше ли по-голям хит нашата от Бичи Маляк? Еми, Бичи Маляк беше брутална песен. Мислиш ли, че ние спечелихме правилно Бичи Маляк? А, спечелихме правилно пред Бичи Маляк? Или Аляка на РДМК? Ето. Беше по-добра от нашата. Печат си беше тогава за това лято. Какво мислиш? Е, това сега пак като там в Инстабара ли? Uh-huh. Бичи Маляк и... Беше много хубава тяхната песен. Аз мисля, че тяхната беше много по-добра от нашата. Mm-hmm. Мисля, че тази награда грешно я взехме. Трябваше да спечелят РДМК. Да ми дадем. Дули? Дули, заповядай. Ето, Дули е тук. Получавате си наградата. И искам да ти кажа нещо за наградите, братле. Не, не сме ти я давали. Лъчи ги изтри тия неща. Да. Тогава песента на 2013 година беше Бичи Маляк. Което какво значи? И всъщност те бяха наистина по-добри. И тази песен наистина стана и остана хита. Тяхната остана наистина хита. И от Юни до Август също е хит. До днес като я пеем, всичко избухва. Но Бичи Маляка беше доминанта тази година. Наградите имат ли значение, братле? Никой не помни, че съм спечелил Big Brother, разбираш ли, освен тебе. имат за момента просто да има събитие, да се случва нещо, да, както и Маги тук каза, нали, тази идея за предаването, което, нали, да е целогодишно, за да има да се случва нещо. От тая гледна точка имат. И евала на всички, които се стараят, нали, да ги организират. Моята критика към нас е, че ние не бяхме хита на годината. Не бяхме летния хит на годината. Кога ще направим с тебе още една песен, за да спечелиме нова награда? И то път да си я вземе как трябва. Не знам, че ако не е Лео, им чувство, че отдавна щях да съм спрял. Защо? Ми не знам, защото нямам нещо като личен проблем такъв. Нямам много... Им чувство, че винаги ми е липсвала малко амбиция. И дори сега като го казваш, гледай как ти отговарям. Uh-huh. Естествено, че искам да направим парче. Заради процеса и за това, което ще преживеем, докато го записваме най-вероятно. А след това е майната му? След това да. След това много, много не ми... Просто и през годините, като по-активно записвах и дори този период, нали, който беше, защото това бяха един етап от живота ми, такъв 2-3 годишен, в който просто им чуш, че нещо, което най-много, най-топло ми остана, като преживяване, писане на текстове, някои рими, които ми излизаха и ми харесваха на мен самия и записите при Пешо. И срещите в студиото. Три неща такива, с всеки един от нас, нали. Просто това бяха най-хубавите мигове. Всичко останало направо, дори. Защо като записваш песни, се събличаш полугол? Така се чувствам. Аз и текстове, като се опитам да пиша, също съм чисто гол. Пускаме ние, правим една песен реплей. Я пращам на Део. И Део... Не, за реплей мога ти кажа, че днеска минах с колата покрай мястото, където я чух за първи път. Да. Но ние малки колонки там, помниш в този парк, дето беше цирка, обаче сега там имаше някакво събитие общинско. Да, да, и първо бяхме... И беше озвучено наистина ужасно. Това е на зоната пак. Да, с една колонка само и седа и почне това и ти само мини отпред. Да. Леле, просто беше наистина... И ти пуснахме и Кънчев ми беше казал, музиката никога няма спре да те изненадва. Защото човек си мисли, че трупа години и си чул всичко. Uh-uh. Обаче тая просто като започне това парче, не знам, усещаш, че... Спомни си, че ми искаше да, да ти го изпрати, ти го изпрати. Да, просто да си го... Да го слушаш. Скачал съм чисто гол в стаята там, в една хотелска стая съм ти прати. Исках ти да го кажеш. Да. Просто слушам го това парче и то е много яко. Това от Ицо също съм го чувал, както се създадат, примерно 3-1. И си знаят, или нон-стоп. Те си знаят само, още само те си я слушат и знаят какво ще стане като излезне. Да. И това е много яка награда, че още не беше тръгнала песента и да. Обаче аз си имах и в стаята само... Спомни си, че ми кажа, че скачаш от един гардероб на леглото чисто гол. Просто не мога. Обади ми си, копале чисто гол, съм изкачам от гардероба на леглото, не издържам. Е, гати песента сте направили, то какво е това? Ужас. Да. Просто... И до днес, между другото, получавам въпроси, даже и по медиите. И, нали, на интервюта ме питат, а ти очакваш ли Чужди усмивки да стане хит? И понеже, нали, много красиво да кажеш, че не, тя ме изненада. Да, естествено съм очаквал. Евала, че Ицо го признава, че когато си направиш 3-1, знаеш, че си го направил. И еса, ще видите какво става. Когато направихме реплей, беше също, еса, ще видите какво става. Аз много си мислих, че всеки миг ще стане такава песен, обаче тя
някакси не стана. Да, и аз го мислех между много това. Бях сигурен за нея, примерно. Просто тогава се източи много такава музика и тя беше поредната такава. Въпреки че вие го създадохте това като тренд, вие и Ръдъмъка, и ние го създадохме като тренд, тази музика с китарка и тако, но тогава БТП вече беше твърде много. Беше време да се промени това. Да, БТП шо я създаде тази вълна. Еми, братле, след всичко това мога кажа само, че виждаш, всичките ти проекти, отношението ти към тях е било позитивно. А ако не е било позитивно, с времето се е променило и си осъзнаваш, всъщност доброто трябва да възтържествува накрая. Като в приказките, нали? И най-накрая и при тебе възтържествува след толкова години, след като първо стана дядо Дел, после стана татко Дел. Но най-накрая доброто възтържествува. Живота си е маратонско бягане. Така ли? Не е къс спринт. Не. Какво случи? Маратонско бягане си. Дълго бягане. Тичкаш си, да. Имаме да бегаме още, нали? Еми, така с уважение и с смирение. Изглеждаме. И с самочувствие същевременно. Изглеждаме като едни старци, дето скоро няма да могат да бегат. Обаче всъщност ние знаем, че не е спринт, нали? Не. Дичо, аз му се обаждам, а Дичо ми казвам, Дичо ще влезе на Big Brother. Дичо, да. Знаеш какво ми каза Дичо? Копеле, това е най-ужасното нещо, дето може да се случи с тебе. Това е един експеримент с душите на хората. Отиди! Защо викам си, леле, приятелите ми са откачени, разбираш? И аз го казвам на тебе, на Лео и на Дел. Между другото, като излезнах, Лео ми вика: Копеле, как така става, бе? Ти и Дел влиза един път, става първи, аз влиза два пъти, се втори. Изобщо, Лео, аз съм толкова благодарен, че съм се срещнал с вас. Значи, ако не беше Лео, ти казвам, нямаше да имам съпруга. Дай бе. О, аз си го спомням, ти ми го разказал. То човек, ако не ме преследваше този човек да правим парчета и вика: давай, айде, давай, айде, давай, айде, давай, айде, давай, айде, давай. Аз викам: не, не, лежа на дивана с дистанционно, лежа на дивана, давай, айде, давай. Не, лежа на дивана с дистанционно, лежа, давай, айде. И направихме и тръгнахме по участие и всъщност се запознах с Марианчето в Варна. На морето, да, на един бар. На Варна взимахме участие. Ей, Лео е ужасно създание, брат. Ужасно. Да не е жив и здрав просто. Много обичам. Лео Бянки. А, братле, аз чудо дали почнем да разказваме смешни истории, да изрежа всичко, което разказахме. Защото имаме ужасно смешни истории, имаме с теб. Аз изпомням и даже и на наградите в НДК. Ти беше и водещ. Да, бях и водещ. Аз... Да. Да, и такъв печелиме летен хит на годината, което беше за РДМК. И си спомням как Дел стои отстрани на сцената и другия водещ казва, че печелят скандал и Дело, и Дело такъв: а, не, аз не мога да отида. То те кай нещо, бе, брат! Кай нещо, е! И ме бути такъв да излезна да кажа нещо. И аз такъв викам: сега ще кажа нещо много умно, за да мога впечатля всички хора в тази зала. Едно на НДК и викам: вие лудили сте? С теб съм имал уникални изживявания, брат. Уникално смешни изживявания, те ще си останат онова за нас. Връщане просто наистина... Кое връщане? С фактурата и с Димчо? Да, и с това просто, това беше една малка част от всички, наистина много беше смешно. Това беше ужасно. Много признавам пак и пак ти казвам, при положение, че с Димчо сме пътували, това бие всичко. Спомниш ли си как, братле, приключва турнето Карамбола, дето той беше заслонувал око и пътуваме и Димчо такъв. И аз викам: Димчо, какво правиш? Слушай са, Тото. Значи, Копане, това е заразно. По въздушно капков път. Викам: да. Значи 3000 в Созопол, 3-4 в Несебър, 5 ли беха в Царево. Ако съм заразил първите редове, Копале, аз съм починал неко пандемия. Предвидим е короната. Пътуваме и той е супер съсредоточен и ги брои. 100 и тук. 1000. И такъв: аз съм си виновен за пандемия. И така. Дичо, ужасно смешен човек. Нулевия пациент, да. Нулевия пациент. Дичо. Какъв беше този случай с тоя по-зохлив бате? Аз го разказах на 10 години скандал. Какво беше това? Еми чисто го, брате, в стаята и краката ти зад врата. Да. И аз отварям вратата, защото търса Лео. Отварям вратата и те виждам тебе. Краката ти зад врата, братле. И ти стоиш и гол, и нали, патката е некъде. И аз те виждам, и ти се обръщ към мене, единственото, което по-зохлив бате. И продължаваш да си така, и аз такъв: яко, това... Дел! И ти такъв: тренирам дишане, бате. По-зохлив бате. Каква беше тази по-зохлив бате? Те прищо се казва Рао, ама Лео и вика Охлив. Така си, Рао си от йогата и така от обърнатите пози,
като застанеш така, като преш, тук се изпъват, декомпресира се врата, тук кръста, кръвообращението, че... усещаш някакви много, много приятно става. И след това, като се върнеш обратно, като си легнеш, и може да заспиш моментално. Спомням си, братле, че по време на това турне ние сме долу на басейна, къпем се такива, дивееме, скачаме, пиеме долу и ти се появяваш от тавана на хотела, виждаш ни и пак се скриваш. И аз викам, какво става тук? Дел 3-4 пъти ни поглежда, обаче не слиза, викам нещо да ни не е обиден и викам, ще питам Лео, защото те са, викам, комши постай. Викам, абе, Лео, викам, Дел, нещо не слиза, какво става? Той горе диша! Викам, чакай сега, той мога диша и тука. Викам, да, под водата не трябва, но викам, може да диша и с нас. И той вика, не, той диша, вата е ни поза, ох, Лео, в поза пеперуда, вика, той там диша нещо. Викам, сигурен ли си, че диша нещо? Викам, какво е това нещо, дето го диша горе? 20 години, после разбрах, си че представи. Правиш, да. Че правиш скука. Дишане, въртле. Правиш дишане сега. Сега да. Правиш дишане. То ми помогна да се науча да медитирам и не го практикувам толкова често. Само в момент на по-голям стрес и напрежение. Но чрез дишането можеш да регулираш и психическото си състояние. Съгласен. Това забележи, когато си изнервен, дишаш по един начин, като спиш по втори, като тренираш по трети. Да, но вече имаш деца, моля те, диши и облечен. Просто само за това, братле. Хора, при мен е човекът по-заохлюв. Защо си рус, бе? Нали са боли са черен за една реклама на МТЛ? Да. Що си не остана черен? Къпто факс аут, къде там? Ето така си тих се. При мен на гости беше русото момче, човека перхидрол. Не, човека носи душа. Истинска, мила и добра. Каква рима? Трябва някакъв път да занимавам с рап. Ще почне. Секта, ставам ли? Окей, добре. На гости ми беше Део, за мен беше изключително удоволствие. Абонирайте се за канала и гледайте останалите ми гости, които едва ли ще бъдат толкова по-смешни от Део. Обичам го. Обичам го и се надявам да останем цял живот така близки и усмихнати заедно. Тео. А клика! Yes! Пау! Благодаря ти много, брате. Ево. Ево.